Общинско радио Бургас. Слушайте ни онлайн на адрес radioburgas.net. Нашия гост в рубриката Премиера вече е до мен. Това е Милен Иванов. Той е много млад, но вече има много сериозен роман, който държа в ръцете си. Романа се казва "Окото на вълка". Какво се случва в "Окото на вълка"? Защо написа тази книга? И изобщо, кой е Милен Иванов, ще разберем веднага. Здравей, Милене! Здравейте! Откъде намери толкова смелост да издадеш този роман на такава крехка възраст? Първоначално не смятах да го издавам. Писах го с огромно удоволствие и след като беше готов, се принтира и така стана всичко. Направи си една визитка, такава каквато на теб ти харесва. Аз съм на 16 години, зодия Овен, роден съм на 1 април 1996 година. Още съм ученик. Вече знам защо си бил смел. Щом си Овен, няма проблем. Да. И аз съм Овен. Чудесно. Продължавай смело с визитката. Къде учиш? В гимназията по строителство, архитектура и геодезия Колефичето. Как възприеха твоите съученици постъпката ти? С смесени чувства. С смесени чувства? Да. Защо? Едни се радваха, други просто не ги интересуваше и така. Не е ли малко тъжно? Да, така е, но... Че някои не се интересуват от това, че съученика им е написал роман. Приех го така Според теб това е нещо, което е нормален акт в живота ни. Да. За жалост. Така е, абсолютно си прав. Как мина премиерата? Премиерата беше в понеделник вечер. Гледах снимки оттам. Разкажи нещо повече. Кой ти помогна да представиш книгата по най-добрия начин? Господин Денчо Михов, управител на издателство Либерскорп. Той така дойде, каза нещо за книгата. Като цяло беше много забавно, имаше музика, смях. Всъщност това е един приключенски роман. Кажи нещо повече за главния герой. Капитан Джейкъб е смел млад мъж, който е осъден да бъде пират от своя баща. Еднолък е Бенджамин, се казва баща му, той го изоставя в лодка преди още като беби, като е бил. И така той отраса на кораба на един страховит морски вълк, Бартоломео Робърс, който нарича Червения дявол. След време той става, пират и оттам капитан на кораба, господарката на Седемте морета. Как се роди този образ в главата ти? Има ли нещо, което е свързано с твоята биография, с твоето детство? Не. Няма? Няма такива. Фантазията ти? Да, фантазията го роди. Ражда всичко. Кой беше човекът, който отчете откази от книгата? Гледах снимката, но не го познавам. Първ, който прочете, е писателя Георги Аргиров. Той има доста издадени романи тук. Да, него го познавам, но видях друг млад човек. Не мога да се сетя в момента. Видях една снимка. Добре, как се пише този роман? За колко време го написа? За 3 месеца някъде. Само? Да. И после редакции близо 6 месеца някъде. Така. Какъв беше първия отзив? На Денчо Михов ли беше или на друг твой приятел, познат роднина? На Денчо Михов. Да. Какво ти каза той? Че е изумен. Че му харесва, книгата. Издаде с огромно удоволствие. Петя Сталин пък направи корицата. Стана наистина страхотна корицата. Да, наистина е хубава. Аз ти обещавам да прочета романа, въпреки че точно такава литература е малко далеч от моите интереси, но ще го направя заради тебе, защото се възхищавам, че един толкова млад човек се е наел с толкова сериозна работа и го прави с удоволствие и с хъс. Вече разбрах, че и втори роман готвиш. Да. Какъв ще е той? Пряко продължение на Безсмъртното плаване. Втория роман се казва Тайната на дълбините. Има малко повече доза романтика, лъжи, омраза, битки. Много неща съм включил. Какво друго правиш, освен че пишеш? Гледам филми.
Любим актьор, музика каква слушаш? Ами актьор, Джони Деп, Хю това е Джакман. ясно. Да. Много така. Каква музика обичаш да слушаш? Всякаква. Интересуваш ли се от спорт? Ами по-рано играх в футбол, но вече се отказах от тая. Мгм. Предпочиташ да пишеш? Да. По-забавно вече за мен. Мгм. А какво друго смяташ да правиш, редом с това, че пишеш втория си роман? Чисто в областта, в която учиш. Имаш ли такива интереси? Ами смятам да завърша, нали... После? И да уча висше образование, Архитектура, строителство или? да стана инженер. Мгм. И да продължиш да пишеш. Да, разбира се, да. Предполагам. Да. Ако трябва да дадеш един съвет на твои съученици, твои съвипускници, момчета и момичета, които са колкото тебе, искат да изразят своите чувства, своите мисли, да напишат, няма значение разказ или повест или роман, какво трябва да направят, за да преодолеят страха си и да изкарат това на... Първо да имат желание и хъс да го напишат. Това не е. Трябва да имаш желание. Да, огромно желание. Мгм. И да обичаш Да. това, което правиш. Да. Съгласен ли си с Да, мен? така е, че да. всичко Съгласен трябва да се съм. прави с много любов? Да, така е. Какво ще си подариш за рождения ден на 1 април? Не съм решил още, има доста време. Обичаш ли сам да си правиш подаръци? Да, много. Какви, например? Ами... Да скупувам книги. Така. Това е общо взето. Книгите в днешно време са голямо богатство, което не всеки може да си позволи. Смисъл такъв да си купи. Да. Посещаваш ли читалища, Ами не. библиотеката в училище? Да. Има ли деца, които се интересуват Много от са малко. библиотеките в Много са малко. време като днешното? Но въпреки всичко, Ами да. Така е. това не те обезкуражава. Не, изобщо. А иначе, как оглеждаш света около себе си? Политиката интересува ли те, Не. например? Не. Не. А харесва ли ти живота тук, в Бургас? Да, Живота, много. който водиш? Да. Кое ти харесва? Ами, че пиша, че чета, че съм ученик още. То си е хубаво. Да, хубаво е, да. То си е хубаво. Добре, Милене, много ми хареса и много ме зареди тази среща. Надявам се, че и на теб ти е било приятно. Радвам се още веднъж да кажа, че има такива момчета като тебе, които са нашето бъдеще. И аз ти пожелавам от сърце успех. Надявам се и нашите слушатели, като напишеш втория роман, пак да дойдеш. Разбира се, ще е да. Скоро време. Да, обещай ми и това. И накрая, какво ще пожелаеш на нашите слушатели? Нещо, което да ги зарадва, да ги накара да направят нещо хубаво. Ами, нека бъда здрави и много успех. Благодаря ти, Милене. Наш гост в рубриката Премиера беше много младия, но много надежден автор Милен Иванов. Аз ще прочета неговия роман "Окото на вълка". Намерете го и вие. Хубав ден, зареждаща сряда на всички. Ще бъде